Това е дневния център за деца с увреждания, техните семейства, които преминават през Казанлък. Обичаме Libera con la papaya. Дневен център за деца с увреждания в Казанлък. Продължение Оптима, защитено жилище Оптима, фундация Сидър преминават през всички вас. Разбира се, няма как да ни поздрави и спортен клуб Кентавър, които със сигурност са една от големите емблеми на Розовата долина и Казанлък. А тук пред вас Emotion само след минути. Той ще премине и през централната трибуна. Emotion, град Шумен. с ръководител и хореограф Маргарита Атанасова. Формацията се занимава с деца от 4 до 19 годишна възраст в стилове като модерен балет, характерни улични танци и детски тематични танци. Готови ли сте да го срещнем сега и един от най-невероятните блокове? Това са училищата на Казанлък. Приключенците от основно училище Георги Кирков с директор Григор Бушнаков. Основно училище Георги Кирков. Всички са облечени драматично за днешния фестивал на Розата. Виждате основно училище Георги Кирков, които продължават своето улично шествие. А сега пред нас готови ли сте за друго емблематично училище в Казанлък? Това е основното училище Чудомир с директор Донка Загланска. На днешното дефиле те носят цветовете на Казанлъшката долина. А след тях пристъпват с бодра стъпка основно училище Мати България с директор Боряна Попова. Да ги аплодираме и тях. А следващото училище е определено музикално. Основното училище Свети Паисий Хилендарски с директор Мария Колева. Ето ги и тях със своят танц, който те след малко ще представят. Различни, но знаят, че заедно са най-силни. Обединено училище Свети Кирил и Методий село Ръжена с директора Албена Кръстева също вече е сред нас, така че шумни аплодисменти и за тях. Сега сте готови, надявам се да посрещнем шумно и следващия блок. Той нарече Новият свят. А това, което се почва в началото му е Националното училище по пластични изкуство и дизайн. Академик Дачко Узунов с директор Петя Миникова. Училището е професионалното начало на хиляди творци в изкуството в България. Ето така те виждат днешния ден, днешния празник, днешния фестивал на Розата. Да кажем, че Националното училище по пластични изкуства и дизайн е утвърдена образователна институция в системата на професионалното образование в България. С богата традиция и модерен подход училището предлага висококачествено обучение в направленията изящни изкуства, дизайн и лютиерство. Готови ли сте да посрещнем още едно легендарно училище в България? И това е профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков в Казанлък. С директора Красимир Дамянов, най-легендарните учители в България. И те казват